След няколко дни на планиране, събиране на багаж и онова познато нетърпение, което винаги ни взема преди път, най-накрая потегляме към Родопите. Този път крайната ни цел е едно от местата, които отдавна искахме да посетим. Село Ягодина и околията. Ще прекараме следващите дни именно тук, в сърцето на Родопите, откъдето сме си набелязали няколко невероятни места, които искаме да видим. Ако не сте били в този край на България, пригответе се за доста завои, но и за гледки, заради които си заслужава всеки един от тях. Пътят към Ягодина е от онези маршрути, които самото пътуване постепенно се превръща в част от приключението. Колкото повече навлизаме в Родопите, толкова повече градския пейзаж остава далеч назад. Започват да се появяват гъсти гори, високи склонове, дълбоки долини, много язовири и характерния родопски релеф, който те кара постоянно да седиш на прозореца. Този път ще направим нещо малко по-различно. Харесах дестинация, даже харесах 6 и искам да ви ги покажем всичките. Затова оставихме палатката вкъщи този път. Ще спим в една къща за гости, която трудно намерих в последния момент. Много сме впечатлени, много сме развълнувани и се надяваме всичко да мине гладко, не като миналия път. Ние, както обикновено, не бързаме особено. Като тръгнем на такова пътуване, целта не е просто да стигнем до мястото за нощувка. През 10 минути да снимаме. Има много какво да се снима. И пак мисля, че сме снимали малко. Картите още от сега са почти на макс. Има страхотни кадри. Самото място е уникално. Наистина, ако не си бил в Родопите, не можеш да знаеш. Тук се чувства със сърцето. Искаме да видим как постепенно се променя пейзажа. Да спираме, когато ни хареса някоя гледка и просто да се насладим на самия път. От София до Ягодина разстоянието е приблизително 220 км. А в зависимост от самия маршрут, който изберете и трафика, пътуването отнема между 3 и 4 часа. Но честно казано, при този маршрут часовете не са най-важно. Защото последната част от пътя е толкова живописна, че постоянно имаш чувството, че зад следващия завой ще се появи още по-красива гледка. Родопите имат нещо много различно. Тук нямаш усещането, че просто преминаваш през планина. Имаш чувството, че постепенно навлизаш в цял един нов свят. Рекичката се извива покрай пътя, а скалите сякаш са се надвесили над нас. А населените места започват да се разреждат. И точно това ни харесва. Колкото по-далеч остават градовете, толкова повече започваш да усещаш тишината. Виждаме последната табела на село Ягодина. То е малко планинско село в община Борино, известно най-вече с невероятната си природа около него и с прочутата панорамна площадка Орлово око. Именно тук запазихме стая в една уютна къща за гости, която ще бъде нашата база за следващите дни. Локацията е много удобна, защото от тук ще можем лесно да обикаляме всички места, които сме си набелязали за следващите дни. Ще търсим най-красивите гледки. Ще се качим до Орлово око. Искаме да видим още няколко места. Разбира се, няма как да пропуснем и пещерите. Лесно намираме къщата за гости, където вече ни чакат милите ни домакини с вкусно домашно приготвена вечеря. Чакай да те снимаме и тебе в клипа. Да се гледаш после в интернет. Супер. Искате ли помощ? Не. Не. Знаеш ли какво е пататник? Не, ти знаеш ли какво е пататник? Ще ядеш ли пататник? А ти знаеш ли какво е? Не. Е, тогава как казваш, че няма да го ядеш? След малко ще го видиш и ще прецениш и ще кажеш после какво мислиш, нали? Хапнахме, поговорихме си малко и въпреки, че не си искаше да останем още дълго будни, знаехме, че трябва да си легнем, защото утре ни чакаше гуд.
Тук може да изпиеш поне 10 кафета, без да мръднеш от стола. Има само птички и звукът на реката. Душата ми е направо като обсебена от това място. Наистина е чудесно. Тишина и мир. Не е това, което сме свикнали сутрин да излезеш на терасата, да погледнеш коли, хора, забързан начин на живот. Тук направо времето спира. Уникално е. Вече в селото тръгват първите джипки и само това можеш да видиш тук от тази панорама и да чуеш. Буквално, ако слезеш в центъра на селото, можеш да намериш поне 20 човека, където да наймеш джип от тях и да те водят на различните дестинации, а то гъмжи от тях. Първото, за което искам да отделим време, е панорамната площадка Орлово око. Тя може би е най-известната тук. Намира се на връх Свети Илия, който в момента се пада в тази посока. Само не ме питайте за север и юг, че съм гола вода. Много за мястото. И пише, че трябва да го съобразим с времето. Погледнах прогнозата за времето. Сутрешните часове ще са страхотни. След обяд има леко заоблачаване и има възможност от дъжд. Върхът не случайно носи името Свети Илия. Привлича доста мълни и гръмотевици, от които трябва да бъдем предпазливи. Ще сме с личната си кола. Няма да разчитаме на местните, да видим дали ще се оправим. Изпихме си кафето на спокойствие, децата след това станаха и сега вече ни носят закуската. Топли мекички с домашно сладко. Всичко приготвено на място. Трябва да се заредим добре, защото днес ни чакат доста километри из горите. Чака ни голям ден. Предстоят ни планини и пещери, много километри и няколко места, които отдавна искаме да видим. Едно от тях е високо над Ягодина и носи едно доста впечатляващо име – Орлово око. След като вече всички са сити, се качваме в джипа и потегляме именно натам. Още от началото става ясно, че днешния маршрут няма да бъде обикновена разходка. Пътят нагоре е офроуд с доста стръмни участъци, камъни, неравности и тесни планински отсечки с много отклонения. Това определено не е маршрут за всеки автомобил. Ако искате да се качите до самата площадка, в центъра на селото лесно може да намерите местни шофьори с джипове, които предлагат изкачването. Иначе в интернет има достатъчно информация за услугата, както и актуалните й цени. Ако пък се чувствате по-приключенски настроени, може да оставите джиповете и да се изкачите пеша по екопътеката, която започва в село Ягодина. Тръгнали сме към Орлово око. Пътя наистина е доста екстремен. Добре, че сме подготвени и добре, че имаме опитен шофьор, защото тук не е за новобранци и не е за хора, които не могат да шофират в такива условия. Джипката ни се представя доста добре, подготвена е за терена. Показвам ви и терен. Колкото повече се изкачваме, толкова повече селото остава далеч зад нас. А пред нас започва само гора, камъни и планини. Има участъци, в които трябва да караме бавно и внимателно, защото теренът наистина е сериозен. Но има и нещо много приятно в това да се изкачваш сам през планината и да не знаеш какво ще те очаква след следващия завой. След известно време започваме да усещаме, че сме се изкачили доста над Ягодина, а пред нас вече се вижда целта – Орлово око. Това е една от най-впечатляващите панорамни площадки в Родопите, разположена високо над селото, навръх Свети Илия. Площадката се намира на над 1500 метра надморска височина.
и името й изобщо не е случайно. Когато застанеш горе и погледнеш надолу, разбираш защо се е нарекли Орлово око. Пред теб се разкрива огромна панорама към Родопите. Дълбоки долини, стръмни склонове, гъсти гори и планини, които сякаш нямат край. Птиците буквално остават в краката ти. Площадката е издадена над скалите и когато застанеш на нея, имаш чувството, че буквално висиш над планината. В далечината се виждат различни родопски върхове и била, а при хубаво време гледката стига изключително далеч, чак до Бяло море. Тук човек разбира колко е малък. Остай го вика, аз ще умра. Ще умра, страх ме. Детето не го е страх. Вижте го. Безстрашно. Ние, моля те, стой там, мамо. Направо побелях. Къде съм тръгнала и аз с този страх от високо? Горявам тук панорамни площадки ли? Ще ми изхвъркне сърцето. Ръцете ми треперят буквално, вижте. Треперя. Цялата като лист треперя. Идаме и тръгваме. 3, 2, 1. Оле-ли! Всичко, което преди малко ни е изглеждало голямо, селото, пътят, колите, от тук изглежда съвсем миниатюрно. А ние сме само една малка точица сред цялата тази планета. И може би точно това е причината Орлово око да е толкова специално място. Не е просто площадка, на която да се снимаш. За мен беше и изпитание на страха ми от високо, а той никак не е малък. Самото достигане до нея е част от преживяването. Стоиш горе, усещаш вятър около теб, няма градски шум и за няколко минути просто забравиш за всичко останало. Само планината, само Родопите и гледката пред теб. А най-хубавото е, че това е само първата ни спирка за днес. Защото след Орлово око ни чака още едно място, което сме си набелязали. И ако си мислите, че тази гледка вече няма какво да ни впечатли, изчакайте да видите какво ни предстои. Избрали сме още една панорама, Вълчи камък, която е дори на по-висока надморска височина от Орлово око. Качихме се в джипа и потегляме към следващата ни цел – Вълчи камък. Там също има панорамни площадки, които са построени през 2016 година от млади момчета от селото, като са използвали собствени средства. Самото място и скалата, разбира се, са много по-стари. Вълчи камък е името на местността, а площадките са построени по-късно, за да превърнат мястото в туристическа атракция. В село Гьоврен също може да намерите лесно хора с джипки, които изкачват до върха. Вече нямаме търпение да слезем в селото и да се отправиме към Вълчи камък. Искаме да се качим горе, да видим гледката от самия връх и след като вече бяхме на Орлово око, да имаме база за сравнение. Кое от двете ще ни впечатли повече? За да стигнем до него, първо се спускаме до Ягодина, откъдето тръгнахме. Оттам се запътваме по асфалтов път край реката към съседното село Гьоврен. Има интересно състезание, ако мога така да го нарека, между двете села Гьоврен и Ягодина. Гьовренци карат своите туристи на своя връх Вълчи камък, а ягодинци карат туристите си на Орлово око. Май се заформя едно малко съревнование между селата.
Сигурна съм, че и двете са прекрасни и че всяко място има своя чар. А панорамите със сигурност са различни по своята красота. Затова нямаме търпение да видим и Вълчи камък и сами да преценим коя гледка ще ни впечатли повече. А до тогава пътуваме по асфалтовия път, а покрай нас тихо си тече рекичката, докато високо над главите ни се извисяват огромните скали. Родопите отново ни напомнят колко впечатляваща е тази природа. Много скоро асфалтът отново остава зад нас. Предстои ни ново изкачване с джипа. И този път маршрутът отново е далеч от обикновения планински път. Камъни, стръмни участъци, тесни отсечки и доста сериозен наклон. Тук вече си личи колко е важно да имаш подходящ автомобил. Но не по-малко важно е да имаш и подходящ шофьор. Добре, че е Васето да ми се връзва на акъла, че ако карах аз до сега вече да съм обърнала по таван колата някъде в деретата. Продължаваме нагоре, докато постепенно се изкачваме към Вълчи камък. А когато стигаме, разбираме защо това място е сред най-популярните панорамни точки в района. Според местна легенда, някога човек от Гьоврен намерил малко вълче и го отгледал. Когато вълкът пораснал, започнал да напада стадата и хората поискали да бъде убит. На стопанинът обаче сърце не му дало да направи това. Качил вълчето високо в планината, именно на този връх. От тогава мястото носи името Вълчи камък, а се вярва още, че вълкът предупреждава селото за идващи бури и бедствия. Вълчи камък е една от най-високите панорамни площадки в Родопите. Намира се на около 1650 метра надморска височина. От тук гледката е просто огромна. Пред нас се разкриват безкрайни родопски била, дълбоки долини и гъсти гори. И отново имаме онова усещане, че стоим над цялата планина. Самата скала е огромна и издадена над склона, а когато застанеш на ръба, гледката буквално те кара да замълчиш. Тук няма нужда от много думи. Понякога просто трябва да спреш и да погледнеш и да оставиш мястото само да говори за себе си. Докато се наслаждаваме на гледката, започваме да мислим за следващите ни спирки. Срещаме местни шофьори, които превозват туристи из района. Те познават тези планини много по-добре от нас и ги питаме как можем да стигнем до следващото място. Вместо да разчитаме само на навигацията, получаваме информация директно от хората, които всеки ден карат по тези пътища. Обясняват ни откъде да минем, кой път да хванем и къде трябва да внимаваме. Запомняме посоката и отново се товарим на джипа. Защото днес явно няма да се спрем. Вече сме на път за дестинация номер 3 за днес. Много силно се надяваме времето да не ни изненада, понеже доста се е смрачило. Тези върхове трябва да се избягват, ако завали и загърми. Особено, както вече ви казах. Не знаем точния маршрут, по който трябва да минем. Надявам се да го намерим.
но може пък и да сме на правилната посока. Тук има, хората са си направили една чешмичка, има и чашки. Ето тук има и някаква табелка. Общо взето, когото и да попитахме, никой не ни е отказал помощ. Хората тук са невероятно добри, невероятно чисти. Сами идваха и ни предлагаха помощ и опътване и караме без карта и без навигация до третата ни дестинация. Имаме още доста места за разглеждане, още планински пътища за изминаване и още много Родопи за откриване. А следващата ни спирка ни очаква някъде там, зад следващия завой. Докато си говорим с местните шофьори, им споделихме и какъв е планът ни за следващите часове. След Вълчи камък искаме да продължим до Мечи връх, където да се полюбуваме на 360 градусова гледка. След това искахме да поемем към една по-различна дестинация – изоставеното село Чамуа. И точно тук получаваме от местните един доста важен съвет. Казват ни, че до Чалма има два варианта. Първият е маршрут, по който минават местните. Те слизат обратно към селото и оттам хващат друг път, който, както ни обясняват, не е чак толкова лош. Има обаче един много важен момент. Категорично ни казват да не поемаме по един от левите завои. Защото ако объркаме пътя и тръгнем натам, ще попаднем на участък, по който дори самите местни шофьори с джипове не се наемат да минават. Сами може да се досетите, че оплескахме нещата и се озовахме именно там, където преди малко ни казаха «Там не минавайте!». И така не само, че не стигнахме до Мечи връх, ами и започнахме да се движиме по път, който изобщо не беше част от плана ни. Първи час все още си мислим, че точно този път трябваше да следваме. После започваме да осъзнаваме, че този път май е малко по-различен от това, което очаквахме. Тоест, тръгнали сме към една дестинация, минали сме по грешен път и в крайна сметка сме се оказали недалеч от следващата дестинация – Чамуа. Точно там, където искахме да стигнем за финал. А първото усещане тук е трудно за описване. Тишина, пълна тишина. Пред нас стоят останките на някогашно родопско село, а е трудно да си представим, че някога тук е имало живот. Чамуа е едно от най-високо разположените села в България. На цели 1650 метра надморска висота. Днес тук няма постоянни жители, но преди десетилетия картината е била съвсем различна. През 1965 година жителите тук са достигали 162 души. Хора, семейства, деца, къщи пълни с живот. С годините хората започват да напускат селото, търсейки по-добри условия и възможности, като през 80-те години Чамуа окончателно остава без жители. Чухте ли го това? Бяхме тръгнали към Мечи връх, но явно жестоко сме сбъркали пътя някъде. В наш стил озовахме се в четвъртата дестинация, която бях намислила. Мечи връх със сигурност отпада, понеже времето изобщо не е с нас. Почна да гърми, но набързо ще дигнем дрона тук. Ще ви покажем местността. Страшно е красиво, но е много тъжно. Има диви коне. Много е красиво. Селото е изоставено много отдавна. Няма жители тук. Има само диви коне, които живеят ето тук. Зад мен се намира изоставеното училище. Конете намират покрив над главата си вътре. Безлюдни, огромни поляни. Чудесна шир. Родопи. От оживено планинско село постепенно се превръща в място, което природата започва да си връща.
Днес останките от сградите стоят като спомен за хората, които някога са живели тук. И докато ги гледаме, е странно да си представим, че по тези пътища някога са вървели хора, че от тези къщи са излизали семейства, че тук се е случвал най-обикновен човешки живот. Точно това прави Чамуа толкова различна от всички останали места, които посетихме днес. Тук не идваш само заради гледката. Идваш заради историята. Заради усещането, че стъпваш на място, което някога е било дом на десетки семейства. И може би точно за това мястото остава една особена тъга. След всичко, което преживяхме днес и след всички дестинации, сме доста изморени. От сутринта сме по планинските пътища. Орлово око, Вълчи камък, часове офроуд, гора след гора, завой след завой и накрая Чамуа. Така че този път няма да можем да останем толкова дълго, колкото ни се иска. Имаме още една много важна задача – да намерим пътя обратно. Защото след всичко, което ни се случи днес, вече сме научили едно. В Родопите не е достатъчно просто да знаеш къде искаш да стигнеш. Трябва да знаеш и откъде да се върнеш. С 300 зора, проба, грешка и няколко момента, в които започнахме сериозно да се чудим къде точно сме, най-накрая оцелихме път, който водеше към населено място. Честно казано, не вярвах, че чак толкова ще се зарадваме, че виждаме нормален път. След цял ден по планините, часове офроуд и приключения, които определено не бяха по план, най-накрая се прибирахме. Вече нямахме сили. Бяхме доста гладни и доста уморени. Когато най-сетне се добрахме до къщата за гости, хапнахме набързо, разказахме си какво се е случило през деня и буквално се строполихме в леглата. Тази вечер не ни трябваше преспивна песен. Заспахме като пънове. Добро утро! С Васко вече сме станали, направиха ни кафенце. Тук някак си се наспиваме много бързо, въздуха е кристално чист. Тишина е, няма звуци и някак спокойствието се е вселило в нас. Опитваме се да направим план за днешния ден, такъв, в който да оползотворим максимално времето тук. Вчера изкарахме може би над 6 часа по горски пътища, черни, офроудски. Затова мислим днес да си дадем малко почивка от гората и да посетим някоя пещера. Тук в близо са две от най-известните в България пещери – Ягодинската и Дяволското гърло. Знам само, че ако идвате тук, си отделите повече време, понеже един уикенд е крайно недостатъчен. Решаваме да посетим още една от най-известните забележителности в района – Дяволското гърло. Закусваме, събираме набързо багажа, който товарим в джипа и тръгваме директно с него. Идеята е след пещерата да продължим направо към София, вместо да губим време, за да се връщаме да събираме багажа в къщата за гости. Пещерата Дяволското гърло се намира в Западните Родопи и е недалеч от село Триград. Пещерата е част от едно от най-живописните ждрела от нас, а именно Триградското ждрело. Пещерата Дяволското гърло е на цели 175 000 години. Открита е от хора през 1961 година. Пещерата е сред 100 национални туристически обекта. Въпреки че навън е цели 32 градуса, вътре в самата пещера температурите почти винаги са под 10 градуса. Приготвили сме си по нещо връхно в този случай и вече нямаме търпение да стигнем и да видим с очите си тази пещера.
Пристигаме на дяволското гърло и се приготвяме за влизане вътре. Тук вече няма да ви разказвам аз, защото имаме гид, който ни повежда навътре, в пещерята и започва да ни разказва нейната история. И трябва да ви кажа, че разказът му е толкова подробен и интересен, че просто оставяме на него да разкаже и да ви покаже какво се крие вътре. Аз съм Емо и съм вашият екскурзовод. Добре дошли в пещерата Дяволското гърло. Заедно с Триградското ждрело, оформяте 88-я национален туристически обект на България. Какво ви очаква да видите? Най-напред 150 метра изкуствено прокопан тунел. В момента се намираме в него. Тунелът е направен с цел улеснение на туристите и по едни полегати стъпала. Сега ще ни заведе до съществената част, т.е. най-голямата, благоустроена пещерна зала на Балканите със своите огромни размери. Според някои архитекти вътре в залата дори може да се побере и храм-паметникът Александър Невски. Ще минем през цялата пещерна зала. Ще видите изображения по стените. Разбира се, те са направени в съвремието. Пещерата в миналото не е била обитавана от хората. На края на пещерната зала ви очаква едно малко препятствие от 288 стъпала за изкачване. Равняват се на 20-етажен блок, но изкачването им, разбира се, не е задължително. Ако имате проблеми с кръвното, височините, сърцето, някакви други здравословни проблеми, или пък просто не ви се изкачват тези стъпала, спокойно може да се върнете и по обратния път, който ние сме нарекли алеята на пенсионера. Тези от вас, които решат да изкачат стъпалата, сигурно вече всички ще се озоват една 15 метрова пътечка, а тя води до асфалтовия път. Само 2 завола по-надолу. По самия асфалтов път отново ще излезете отвън на паркинга и да искате, няма къде да се загубите. Откъде идва името Дяволското гърло? Реката, която видяхте сега, като идвахте по пътя насам. Това е река Триградска. Тя се сформира 10 км по-нагоре от нас, посока гръцката граница от 2 по-малки притока. Реката минава през село Кестен, село Триград и тук в пещерата тя влиза под формата на подземен водопад. Също най-големия подземен водопад на Балканите със своите 60 метра. Малка част ще видите от него, само ако тръгнете по стъпалата нагоре. Реката пресича цялата пещерна зала. Но някъде надолу, в края на залата, тя образува огромен сифон и изчезва под земята. 250 метра по-надолу от нас обаче, под тунелчето, което видяхте сега, като идвахте насам, реката излиза отново и поема по коритото си надолу. Същата тази река през 1968 година покачва нивото си над 25 пъти. Най-голямото наводнение, което помнят местните до момента. Тогава цялата пещерна зала, която ще видим след малко, се пълни догоре с вода за 3-4 дни. В същото време реката повлича със себе си над 300 кубика дървен материал и ги вкара вътре в пещерната зала. Местните помнили повери, което гласяло: каквото повлече реката със себе си като предмет и вкара вътре в пещерната зала, долната част на реката не излиза нищо друго, освен вода. Веднага обаче след наводнението те решили да отидат на изхода на реката, за да проверят дали същото ще се случи и с дървения материал. В продължение на много часове, дори дни чакали, но дървения материал нямало дори и треска. Нашумяло се за този феномен. И 2 години по-късно, през 1970 година, двама леководолази от Варна, Сияна само на 21 години и Евстачи на 29, решават да проучат пещерата. Те не влизат от тук поради силното течение на реката и множественото малки водопадчета надолу.
а влизат от изхода на реката, както казах, 250 метра по-надолу от нас. Фактически срещу течението на самата река. Продължение обаче на много часове. Те не се връщат към изхода на реката. Не излизат и от входа на пещерата. Веднага на другия ден се сформира спасителна бригада, 5 леко водолази от военноморския флот също влизат от изхода и с помощта на спасителните въжета, с които са влезнали двамата преди тях, и извличат телата им, за съжаление, мъртви. Това са и единствените жертви, които дяволското гърло е взело до ден днешен. По-късно през 80-те години са правени десетки проучвания, опити, експерименти, повечето от които, разбира се, неуспешни. Прави се и опит с отсветяване на реката с боя, за да се види боята дали ще излезне 250 метра по-надолу от нас. С този дебит и тази скорост на реката е изчислено, че боята би трябвало да излезе от 5 най-много до 8 минути. Тя излиза, разбира се, но не за 5 или за 8 минути, както би трябвало да е, а излиза чак след 2 часа. В разстояние на 250 метра за 2 часа, боята обикаля някъде около 25 км. Къде се губи 25 км, до ден днешен ние само предполагаме. Затова от National Geographic също бяха тук при нас. И те ни поставиха в една класация на 100 най-мистични места в света. Ние заемаме 42 позиция. Накратко, каквото да попадне в реката, от клечка гибрид до какъвто и да бил по-голям предмет, до ден днешен от долната част на реката не излиза нищо друго, освен вода. Затова се нарича и дяволското гърло. Каквото погълне реката, нищо не пуска. Буквално преди стъпалата вие ще видите място, което е обсипано с монети, късметчета, икони, предмети. Това място е пряко свързано с легендата за Орфей и Евриджика. Туристите го превърнаха в олтар на своите желания. Вие също може да си пожелаете нещо, ако решите. Ритуалът е следния. Измивате си челото с водичката, която тече там, и си пожелате това, което наистина искате да се сбъдне. Местните и туристите казват, че желанията наистина се сбъдват. Но разбира се, ние не носим отговорност за сбъдването на вашите желания. Снимките вътре при нас са задължителни, ако Чухте за самата пещера, за това как е образувана, за реката, която преминава през нея и за всички онези интересни особености, които няма как да усетите само от снимките. А ние през това време се наслаждаваме на мястото. И докато навлизаме все по-навътре, си мислим само едно. Добре, че дойдохме тук. Защото вътре е наистина впечатляващо.
Ако трябва да бъдем напълно честни, най-голямото приключение тепърва предстои. Продължаваме навътре в пещерата и тогава виждаме стълбите. Много стълби. И още стълби. И точно в този момент започва истинската битка. След всички километри офроуд пътища, изкачвания и слизания от предишния ден, краката ни явно решават, че вече са си свършили работата. Качваме се нагоре с доста мъка, почивки и драматични погледи към върха. А когато най-накрая стигаме, дишаме като багери поне 10 минути. Слаба ракия сме ние. Чувството е като да сме покорили поредния родопски връх. Но въпреки умората, си заслужаваше абсолютно всяка крачка. За тези няколко дни успяхме да видим толкова много. Ягодина, орлово око, вълчи камък, изоставеното село Чамуа. Пътища, които не бяхме планирали. Места, които не очаквахме. И разбира се, дяволското гърло. Родопите отново ни дадоха точно това, за което бяхме дошли. Въпреки малкото време, с което разполагаме. Природа, приключения, малко изпитания и много спомени. Време е да се прибираме, колкото и да не ни се иска. Защото утре е понеделник. А понеделник означава работа, училище и връщане към нормалния живот. Така че се качваме в джипа, прибираме багажа и потегляме към София. Оставяме Родопите зад нас. Но със сигурност няма да е за последно.